Нашата градина. Тук има и цветя, различни, и краставички, и домати, големи, високи, тиквички, тикви, динки. Сега всичко ще покажа. И цвекло, и мента. Цвеклото вече хубави такива глави. Даже 2 пътя варихме борщ. Ето тук краставичките, родничок. Днеска си откъснахме. Ядахме, ето още има. Тези от Украйна, които са много вкусни. Имаме и други краставички. Ето доматките много са високи вече. Има вече доматки, но още не са озрели. Това чушките също са вече височки. Там има и краставички. Тук лук за зелен. Нашите майки насадиха. Ето къде е тук голямата краставица. Ето я. Ето я. Голяма, дълга българска краставица. Тук са нашите тиквички. Големи листа и големи тиквички. Тези са такива по-тъмни. А има и бели тиквички. Къбачки. Ето са какви комедни, изкривени. Ето още една по-зеленка. А това нашите динки. Даже има една много голяма. Я сложих в плик, защото някакви боболечки я ядат. Ето каква е голяма. Сложих. Тук са тикви. Даже имам картофи 3 корена. Цъфтът. Ето ги там. И жука ги яде. Боболечките и тук са. Ето. Картофките. Цъфтът. Всичкото много. А пашоя, царевицата. Гледайте каква е висока. По-висока от мене. Всичко имаме. Много приятно да се грижим за тази градина. Благоприятни условия. Има полив. Има и дъжд. Има и слънце. Всичко добре расте. Дано така да расте, да зрее. Та динка една малкичка си расте. Каква е хубавичка. Такова детенци хубаво. Дано да израсте хубава червена голяма диня. А тук ето тикви. Даже са две заедно. И даже имаме ягоди. Всичко имаме копър, магданоз. Градината перфектна.